Днес искам да ти дам един много важен и ценен жокер за това, защо много често желаеш едни неща, като че ли живота ти поднася точно обратното на това, което желаеш. Затова, прекрасно и слънчево същество, избрала съм да ти говоря по тази тема от едно разкошно място, където виждаш, че аз се намирам в момента, така че направи си твоето любимо чайче или кафенце, настанявай се удобно, защото ще бъде много, много ключово това, за което ще си поговорим днес. И така, защо се случва така, че хората си мислят, че искат и копнеят за едни неща, а в последствие в живота си получават точно обратното на това, което искат? Смятам, че това е тема, която вълнува абсолютно всяко същество, което е чувал за закона за привличането. Защото говори се толкова много за положителното мислене, толкова много се набляга на темата за положителното мислене и за това как всички трябва да мислим положително, а всъщност, ако приемем цялото това като един огромен айсберг, знаеш, че много по-голямата част от айсберга се намира отдолу в невидимото, под нивото на водата, става така, че положителното мислене е само върхът на айсберга, който обаче затапва една огромна част негативни мисли, които излъчваш непрекъснато и постоянно. И сега, когато ти разкажа точно какво имам предвид, ще разбереш много ясно каква е една от големите грешки, които правиш. Непрекъснато мислиш, без дори да се улавяш, и това е на ниво несъзнавано, не за това, което искаш в живота си, и това е закона за привличането. Онова, което излъчваш от те, е онова, което ще привлечеш в живота си. Обаче, повечето хора мислят непрекъснато и в главата си въртят онзи монолог непрекъснато на това какво е онова, което не искат. И това е цялата огромна част, която се намира под айсберга. Обаче това се нарича не закона за привличането, а закона за отблъскването. Ако в нашия живот работеше закона за отблъскването или това, което мислиш, да се случва точно обратното, тогава повечето хора на тази планета биха били изключително щастливи. Защото всичко това, което не искат, и за това, което не мислят, което не искат, би се материализирало по точно обратния начин и това би вършило много работа. Хората непрекъснато, а най-вероятно и ти самия, мисли за това, което не искаш. И то с чувство на самосъжаление. Защо на мен винаги ми се падат кофти шефове? Защо партньора ми се държи зле с мен? Защо съседите, въпреки че живее вече в по-хубав квартал, продължават да правят така, че да не се чувствам комфортно в собствения си дом? Защо не се разбирам с децата или родителите? Защо живота е несправедлив? Защо моя живот стърже? Защо парите ми никога не достигат? И винаги, винаги, винаги онова, което не искаш да ти се случи, е това, което въртолиш в твоите мисли, чувства и осъзнавания. Схващаш ли какво имам предвид? И да, ако на дневен ред на планетата Земя и въобще в Вселената работеше закона за отблъскването, цялото това нещо щеше да ти бъде изключително ефективно. Обаче, понеже живеем в Вселена, която се разширява, живейки в Вселена, която непрекъснато се разширява и тя все повече забързва своето разширение, онова, което излъчваш от теб, е онова, което привличаш в живота си. Или казано с други думи, ако ти непрекъснато мислиш и фокусираш мисли, знания и вибрации върху това, което не желаеш, това ще ти връща Вселената още повече неща, които не желаеш. Защото закона за привличането работи именно по този начин. Спри да казваш на Вселената какво е това, което не искаш. Спри да се оплакваш, спри да мрънкаш, спри постоянно да си търсиш причини да бъдеш обиден, сърдит и нещастлив. И започни онова, което искаш да дойде в живота ти, да го каниш с мисли, които са подобни като честота на вибрация. Това е една тема, за която си говорим често, но като че ли на човек му е нужно много повече време, за да може това да влезе на дълбоко осъзнавано ниво. Когато видиш нещо прекрасно, много често на ниво подсъзнание ти си кажеш: това на мен никога няма да ми се случи. Когато видиш една щастлива двойка, много често на подсъзнателно ниво си кажеш:
Аз никога няма да имам такъв щастлив, споделен живот с любим човек. Когато видиш красиви взаимоотношения между деца и родители, много често несъзнавано, дори без да го осъзнаваш, си казваш, защо моите взаимоотношения не са такива? Аз винаги имам проблеми с моята майка или винаги се карам с моето дете или все сме неразбрани. И по този начин ти инвестираш в недоброто, което да дойде в живота ти. Когато видиш хора, които пътуват по света, вместо да си кажеш колко би било хубаво, би било чудесно и на мен да ми се случи това, бих искал и аз да знам какво точно да направя, така че да мога да преживявам всичките тези неща. Вместо това ти си казваш, лесно им е на тях всичко живота им поднася на тепсия, а на мен живота ми е труден и тежък и това не ми се случва. Когато видиш хора, които с лекота минават през живота си, обикновено си кажеш, да, ама защото, и започваш да намираш хиляди обяснения, които за теб не са адекватни. И по този начин ти се отдалечаваш, обаче го правиш собственоръчно. Правиш го по твоя воля. Ти сам каниш негативното в живота си и после ти си този, който казва, че живота е несправедлив към теб, а изсипва изобилие от дарове на други. Точно за това съм тук. За да мога да ти помагам да осъзнаваш тези финни намествания в законите, които управляват Вселената и всичко това, което е. И понеже тези закони работят за мен, и понеже аз успявам, умея, намествам всичко, което ти говоря, то е минало през моята опитност, през всичко това, което въпросите, които съм си задавала, нещата, които аз правя, всичко това работи безотказно. Всичко това е променило живота буквално на хиляди хора, които слушат тези клипчета, които идват в прекрасния ни YouTube канал, във Facebook и Instagram групичките ни. Въпросът е само тези напомняния да направят така, че малко по малко да започнеш да наместваш нещата по един различен начин. Ти използваш закона за отблъскването и по този начин привличаш негативни неща, защото си мислиш, че колкото повече говориш и настояваш и обясняваш негативните неща в живота си, толкова повече Вселената ще се сети, за да ти изпрати онова, от което имаш нужда. Обаче, прекрасно и слънчево същество, тъй като наистина искам най-доброто за теб, тук съм отново, за да ти напомня. Понеже Вселената се разширява, закона, който управлява тази Вселена, е този за привличането. Ако искаш нещо да дойде в живота ти, изпращай мисли в тази посок, изпращай мечти в тази посок, изпращай вибрации, надежди, купнежи, разговаряй за тези неща, чети списания за нещата, които искаш да ти се случат, гледай филмчета приятни за нещата, които искаш да ти се случват, говори си с близките приятели, говори си с теб самия, а не точно обратното това, което правиш. И това е един от законите, който много нужно е време човек да го осъзнае на едно дълбоко ниво и да го разбере. То е като да засяваш плевели в една градина. В една градина да засяваш семената на плевелите и след това да очакваш реколтата, която ще ти даде тази градина, да бъде от красиви цветя, от вкусни плодове и от разкошни аромати, които да ти носи тази градина. Това е невъзможно. Ако искаш цветя да проникнат в твоята градина на живота, засаждай семена на цветя. Ако искаш вкусни плодове да ти дава тази градина, засаждай семената на дървета, които по-късно ще ти носят най-вкусните плодове. Не можеш да очакваш да засееш плевели, а след това да изискваш от живота да ти носи красота, разкошни преживявания и прекрасности. Ето това е един много, много тънък и много фин момент, защото много хора допускат тази грешка. Под позитивното мислене на повърхността, знаеш колко често говоря за този термин позитивно мислене, който толкова много се е изтъркал и от който аз се опитвам да се разгранича, защото позитивното мислене на повърхността за повечето хора просто е нещо, което замаскира
дълбоко вътре в тях негативните мисли, чувства и вибрации, които те ежесекундно изпращат към Вселената. Когато изпращаш негативни послания под каквато и да е форма, няма как да очакваш да привлечеш привлекателен, красив, вълнуващ и меден живот. Когато непрекъснато мислиш за онова, което не желаеш в живота си, няма как да очакваш в живота ти да дойдат нещата, които искаш да бъдат там. Много ми се иска да вярвам, че осъзнаваш този закон на едно все по-дълбоко ниво, защото това е процес. И аз знам по себе си, че това няма как да стане ей така наведнъж, няма как рязко да смениш начина си на мислене. Това е постепенно, дълбоко осъзнаване, което малко по малко започва да влиза на все по-дълбоко и на все по-дълбоко ниво. Самата аз преди години правих точно така. Имах моменти на невероятни проблясвания, моменти на невероятни изкачвания нагоре. След това имаше моменти, в които леко слизах надолу, защото инерцията на старото ме връщаше. И това е съвсем нормално. Това е едно от нещата, които също искам да ти напомня. Не си мисли, че трябва 100% от времето ти да бъдеш мега положителен човек и никаква негативна мисъл да не влиза в ума ти. Това е съвсем нормален процес. Понякога тръгваме нагоре, понякога слизаме малко надолу. Въпрос е обаче, дали все по-бързо, когато тръгнеш надолу, все по-бързо започнеш да се усещаш, да се хващаш и да тръгваш отново да поемаш по пътя нагоре. Когато посяваш мисли в съзнанието ти, винаги да осъзнаваш, че тези мисли ще съграждат твоето бъдеще, твоята бъдеща реалност. Или твоите мисли са строителният елемент, с който ти да градиш строителният елемент, онези тухлички, които една по една започват да съграждат твоята реалност. Много ключова тема, нали? Много голям ключ. Закона, който управлява Вселената, не е закона за отблъскването. Или когато не искаш нещо, мислиш за него, Вселената да се сети и да ти върне обратното на това, което не искаш. Закона, който изгражда всичко, което е около нас, това е закона на привличането. Или казано с други думи, не можеш да мислиш за лошите неща, да се оплакваш от това, което е, и да очакваш да се влее в живота ти нещо хубаво. Започвай да се хваща за тези неща. Всеки път, когато усетиш, че си склонен да си кажеш, о, колко съпруга ми, например, не се държи добре с мен, или колко се чувствам зле, или колко се чувствам неоценен, смени веднага потока на мисли и си кажи така, бих искал да усещам как съпруга ми е грижовен към мен, бих искал малко повече усилията ми да бъдат забелязани и оценени. Всеки път, когато усетиш, че си недоволен от твоята работа, например, онова, което можеш да направиш е да замениш мислите с това, какво би искал. И да си кажеш, вместо колко са гадни колегите ми, колко много ме използват и не се държат добре с мен, например, или шефа ми, или каквато там е твоята ситуация, би могъл да си кажеш, бих искал от тук нататък, малко по малко и все повече, на моето работно място да бъда все по-оценен, все по-добре да се оценява всичко това, което правя, усилията, които полагам. Бих искал да ставам все по-добър и все по-ценен в моята работа, така че всички в работата да са щастливи от моето присъствие на работното ми място. Всеки път, когато понечеш да кажеш как живота ти е несправедлив, винаги да се сещаш, че има един закон за привличането, който се грижи за това във Вселената да има баланс и равновесие. И дори в момента да знаеш, че под някаква форма баланса е нарушен, да си абсолютно уверен, че той рано или късно ще се върне. Усещаш ли какво имам предвид? Всеки път, когато се усетиш, че тръгнеш по инерция, защото това е инерция, която ти просто си култивирал и отглеждал и поливал и плевил
много-много дълги години в живота ти. Всеки път, когато усетиш, че тръгваш в посока на такава инерция, да замениш тези инертно-негативни мисли с нещо малко по-положително. Всеки път, когато тръгнеш да четеш или да гледаш, или да вкараш в полето си някъде през социалните мрежи, някакви негативни, не много приятни неща, намери така, че да обръщаш и да променяш към положително. Намери начин, това е нещо, което зависи от теб. Това е право на избор, който имаш и с който избор разполагаш във всеки един момент. Да, много често ситуацията е определена и непроменяема. И тя не зависи от теб. Ситуацията е такава, каквато е в момента. Но ти можеш и имаш правото на свободен избор да обърнеш твоето отношение към тази ситуация. И това е нещо, което зависи изцяло от теб. Така че прекрасно и слънчево същество. Спри с положителните мисли на повърхността да притискаш един огромен айсберг от негативно мислене и да си мислиш, че това ще работи за теб. Всъщност това по никакъв начин няма да работи, защото понеже Вселената се разширява, а физиците това са го доказали научно, че ще продължи да се случва в следващите няколко стотин милиона години, то този закон за привличането ще продължи да бъде активен. Онова, което излъчваш от теб, е онова, което връща към теб Вселената. Тя не определя дали това, което излъчваш и вибрираш е положително или негативно. Тя просто ти отвръща на това, което излъчваш от теб. Твоята задача е да промениш излъчването, да промениш нагласата и да промениш посоката. И именно тогава нещата в живота ти започват да се променят. И онова, което мога да те уверя, е, че това нещо работи безотказно. Не просто аз ти разказвам някакви неща, а аз съм го преживяла през моя живот. И както много пъти съм ти казвала, аз съм един от тези хора, които са имали изключително труден живот, които са минали през изключително тежки изпитания в живота си. И само защото промених нагласата си, настройката си и начина си на мислене, тотално, коренно, изначално се промени в положителна посока моя живот. И аз се чувствам по-добре и съм много по-полезна и за хората около мен. Помни, не закона за отблъскването е този, който е адекватен на нашата Вселена. Не това, което не искаш да го заявяваш и да очакваш Вселената или енергиите да се сетят да те изпратят това, което ти искаш, а точно обратното. Знаеш ли защо за много хора това практически не работи? Защото много хора не знаят какво е това, което искат. Ако знаеш какво е това, което искаш, ако си отделиш достатъчно време за да се замислиш какво искам да преживея, да бъда, в какво искам да се превърна в живота си. Ако имаш една цел, която да бъде водеща за теб, всъщност това ще бъде една посока, която ти ще задаваш в живота ти. И тази цел ще бъде като твоята пътеводна светлина. Всъщност точно това е, което правим с нашите практики, с цялата палитра фантастични медитации, с които разполагаме. Ние избираме темата, която е тема фокус в живота ни, тема, която имаме какво да подобряваме в нея. И когато изберем съответната медитация, ние започваме да наливаме в нашата градина прекрасни семена на цветя, на сладки плодове и на разкошни неща, които искаме да проникнат в градината. И именно всеки път по време на медитация ние инвестираме и ние правим така, че да засяваме в нашата градина именно семената на онези неща, които искаме в последствие да покълнат и на които да се радваме в нашата градина. Така че всяка една от медитациите, които съм създала, е нещо, което съпътства този процес и което ще ти бъде безкрайно ценно. Защото всяка една от медитациите, която създавам, е практика, която съм правила и заради самата себе си. Практика, която ми е давала винаги стъпка напред и стъпка напред, така че да развивам и самата себе си. Беше ми изключително ценно това време, което да споделя с теб и съм абсолютно уверена, че те наместих, че те накарах да се замислиш по една изключително важна посока.
Дали прекалено много не държиш в мислите, вибрациите, чувствата си, нещата, които предимно не искаш, вместо да ги заменяш с нещата, които предимно искаш да дойдат в живота си. И още един много силен жокер. Не можеш да имаш едновременно в теб, в твоите вибрации и ада, и рая. Защото сега ще ми кажеш, да, ама то е много трудно да контролирам и управлявам мислите си, не знам как да го правя. Ето ти един много ценен жокер, който безкрайно много ще ти помогне в момента. Няма как едновременно и негативното и позитивното да бъдат в твоето поле на излъчване. Това е невъзможно. И в момента, в който усетиш, че тръгваш в негативната посока, просто замени с нещо положително, с една положителна мисъл, негативната. И когато положителната мисъл се настани в твоите мисли, чувства и вибрации, ще усетиш, че негативната автоматично се изнизва, защото за нея няма място. Тук не говорим за това да контролираш твоите мисли, тук говорим за това съзнателно да ги заменяш. И всеки път, когато вземеш съзнателно една прекрасна и положителна мисъл, ще видиш как негативната, неприятната сама ще си тръгне, защото за нея фактически няма да остане място. Невъзможно е едновременно да имаш негативни и положителни мисли в ума си и в твоето поле на излъчване. Опитай тази техника и ще видиш колко безценна ще бъде тя за теб. А сега, за да продължа да покачвам твоите вибрации, ще те разведа малко, за да те налея, за да налея сетивата ти с красотата, която има около мен. Защото много бих искала да споделя с теб красотата, която се случва на мен. Красотата, която срещаш в живота си, е право пропорционална на красотата, която има вътре в теб. И това е закон, който не подлежи на коментиране, който не подлежи на това да се опитваме да го финтираме. Изпълвай се с красота. Вярвам, че сега ще допринеса, когато ти покажа красотата около мен, ще допринеса за това да се изпълниш с красота. Изпълвай се с красота и красота ще виждаш в живота си около теб. Обръщам камерата, за да разведа наоколо. И до скоро. Вярвам много. Вярвам много, че ти бях безкрайно полезна и че хвана нещо голямо, нещо изключително ключово и важно, защото то има силата. Така както преобърна моя живот, така както аз съм наблюдавала да преобръща живота на хиляди хора, така вярвам, че то ще обърне твой живот и ще ти помогне да направиш една голяма крачка напред. Линка към медитациите ще сложа за това видео, защото те са безценен инструмент в това да посяваш семената на цветята и плодовете, на чиято красота би искал да се наслаждаваш за бъдеще. А сега идвай с мен и не забрави, че мозъка не прави разлика между въображаемо и реално. И ако ти наистина си представиш, че в момента си тук с мен и се потопиш в това, в което аз ще те разведа, все едно го преживяваш реално и точно това искам за теб, за да повиша твоите вибрации. Обръщам камерата и те отвеждам на приключение. Ето кой ни е на гости, докато ние записваме нашето видео. И така, обръщам камерата и ето това е нашето местенце. Намираме се на Малдиви. Изключително място за дълбока почивка. Може да си представиш уединението, това е мястото, където сме. Между другото, той има много интересен покрив. Мисля, че е добре да го видиш, защото самия покрив върви спираловидно нагоре. И сега от тук тръгваме, което тази пътека, която всъщност води към морето. Това е водичката, в която си измиваме краката, за да не влиза пясък в къщата. Този остров, на който се намирам, се нарича Баньян 3 и това, което е характерно за него, е, че той е един от най-старите острови и точно поради тази причина зеленината тук е невероятна
не навсякъде на Малдиви има толкова хубава зеленина. Това е мястото, където всяка сутрин правя йога, медитирам и се наслаждавам на ето тази изключителна синева. Синият цвят действа безкрайно успокояващо на сетивата. Самия син цвят е като медитация. А сега отиваме на пясъка. Много се надявам, че чуваш гласа на вълните. И ето това синьо, докъдето стига погледа. Защо да не остане малко при вълничките. Да послушаме успокояващия ритъм на морето и да погледаме тази безкрайна синева, толкова успокояваща, толкова хармонизираща. Връщаме се обратно. Разбира се, измиваме крачетата преди да влезем в къщата. Аз съм един от хората, който обожава ето това растение. Това е едно възхитително цвете, което ухае фантастично, нарича се франджипани. И когато се настанихме тук, хората ни казаха, че наистина имаме голям късмет, защото това е една от вилите, където има най-много такива франджипани. Невероятно нежно и разкошно цвете. Това е място, където прекарваме част от времето си. Тук винаги има ето такива бани на открито, където човек, когато дойде от морето, може да си вземе едно душче. Всъщност и втората баня е на открито, абсолютно на открито. Тук по никакъв начин не се затваря врати, както и мивките, разбира се. Ако забележиш, ще видиш, че ето тук всъщност няма прозорци. И разбира се, франджипанито е един от елементите, който има абсолютно навсякъде. Ето това е вилата.
Характерно за този резорт, за тази верига Banyan Tree се нарича, или това е дървото, под което Буда е получил просветление, затова Banyan Tree е толкова специално. Та, характерно за този резорт е, че слагат навсякъде по света, в който и резорт да е, не само тук на Малдиви, ето тези инсенси и съответно такива етерични масла, като всеки ден има инсенс на деня и съответно етерично масло на деня. И това е нещото, което прави престоя изключително приятен, защото аромата е, както знаеш, говорили сме много пъти за ароматите, е много важна част от това човек да се почувства добре на едно място. Разбира се, винаги има тези балдахини, с които може леглото да се покрие, когато човек спи през нощта. Покрива е фантастично красив, защото той е във формата на спирала. Разбира се, морето, което е буквално на една ръка разстояние. Невероятната синева, красивото синьо. Аз обаче искам да те разведа малко по алеите, защото това също е нещо, което смятам, че би ти било приятно и интересно да видиш. За да излезем навън и да видиш фантастичната растителност. Всички алеи са послани с този специфичен и ярко бял пясък. И продължаваме нататък. Резортът е изключително добре осветен и сега буквално ходим по неговите алеи. Много ми се иска да вярвам, че чуваш и птичките. Всъщност вечерно време има ето такива фенери навсякъде отгоре, както и тези, които са долу, и е осветено по невероятно красив начин. Ето ги тези разкошни статуи, които малко напомнят на Виетнам. Прохладно е под тази много щедра и гъста растителност. Ето какви разкошни водопади от цветове, а там среща е градината на резорта, където се отглеждат различни култури. Аз обаче сега мисля да те преведа по тази алея, за да разгледаш от другата страна на острова. Обикновено островите на Малдиви са мънички, на един остров има един резорт. Това прави нещата много приятно уединени. Една приятна разходка.
нека походим, ние сме. Ето това е самото начало на резорта. И тук обикновено има огън вечерно време, светлини. Наистина изключително, изключително красиво. Докъдето стига погледа, бяло и синьо. Наистина растителността е много богата и навсякъде се чува течаща вода от басейнчетата във всяка вила. Разбира се, човек заспива с звука, гласчето на морето. И ето това е входа към нашата къща, вилата, от която тръгнахме преди малко заедно с теб. И разкошното дърво франджипани, което има в нашата градина. Вярвам, че съм те заредила с много, много приятни усещания. И така, много вярвам, че успях да насоча мислите ти и вибрациите ти, да ги пренасоча и да ти помогна да осъзнаеш пренасочването от това, което не искаш, към това, което искаш. Какво искаш, а не какво не искаш. Ето това е нещото, което е важно да държиш предимно в твоите мисли, в твоя фокус на вибрация, която излъчваш от теб. И това е силата, която създава светове, и това е силата, която истински има възможността да промени живота ти. И сега отново ти показвам кой ни е на гост и обръщам камерата. Ето кой ни е дошъл на гости. Вълшебен да е денят ти.